Фестивал на старата градска и шлагерна песен "Романтика в Пордим 2025". Под патронажа на кмета на община Пордим Детелин Василев на 17 май събота от 10 часа в салона на Народно читалище Иван Радоев 1907, град Пордим, се организира фестивал на старата градска и шлагерна песен "Романтика в Пордим". Фестивалът ще даде възможност за изява на певчески групи за стари градски песни, за възраждане на градската песенна традиция, както и да се достави удоволствие на ценителите на песента. Фестивалът е с конкурсен характер и се провежда в рамките на един ден. Изпълнителите ще бъдат оценявани от жури, съставено от 3 професионалисти. Председател на журито е иконата на старата градска и шлагерна песен професор Кирил Костов. Заявки за участие се приемат до 9 май 2025 година на адрес град Пордим 5898, улица Иван Божинов, номер 1, или на имейл festival_pordim@abv.bg. Телефон за връзка 065 13 22 17 и 0877 022 010.